Научи ме, майко, карай Мълчи, мълчи! Абе, тук от някъде трябва да са. Тяза. Един бецел. Ако Валю свали капата, капан са не изкорили. Ти ги влискате! Капата ми на главата, батьо, не стреляйте! Не е капан! Абе, не е капан, ле! А ти, акъл, имаш ли, бе? Ахмак, кой гърми, бе? Но усмихни се, бе! Кой живи, бе? Това Трифон ли гърми, бе? Ба ще се изтрепем, бе! Абе, но усмихни се, бе! Ей, бе! Ей! Това за кой гърмите, бе? Я, гле! Лежат на софиенци! Гле, гле, гле! Става ти е! Валя! Трифоне, ще ме убиш, бе! Ще убия, ама аз лута от дурдиса камера, той тръбата му е крива. Валя, от сваля шкапата, бе! От жегава, батьо! Къде же е, софиенец? Кой те зломбори тук? Кой же ме лъзмо? Няма, бе. После голям джубиш. Ще те разправям после. И, Валя, като знам, де идиш? Мириш на градски франт. Ко стана са? Там срещнах ти ли с Котра? Срещнахме се. И умна работа свършихме. Пари дядя ли? Дадох. Носиш ли ги, ме? Носих. Ма преди да ти дам парите, искам да се разберем за нещо. Кое? Трифоне. Искам да взема решение аз кой съм от тук на сега. Представих всичко на другарите в центъра. Обясних им какъв човек си и само за теб аз гарантирам. Ма искам да знам какво ще става с мен от тук на сега. Разбираш ли ме? Направя се тъй, защото от София сам на теб да пращат нещата. Ти ще си довереният човек в Балкана. Но не съм съгласен аз да бъда вързан и някой постоянно да ме удри. Няма, бе. Дай сега парата. Взем. Уха! Колко, дядя? 10 хиляди. Няма да бим повече. Искам да ми се даде оръжие и да имам право на глас. Как е у София? Убо ли? Вярно ли, бе? Вярно ли? И гаш га видя и аз. Кое? Не се съдрали, бе? Кой ж мадера, мене ли, бе? Ти ездил ли си веселопед, бе? Мех? Не съм. Мисия? Ти ездил ли си? Ездил съм. И аз нещо тогас. Шкъв армаган ти носиш. Айде, ут. Стига, е, май там, бе. Е, батлан, бре. Как си, бе? Изповеда ли някой софиенка, бе? Че съм? Че? Изповедах, бе, как не съм изповедал. Майтапа настрана, бе. Верно ли, бе?
Ко? Вернуй! Подадах и грехомера. Ти за кому мислиш, бе? Аз съм поп, да не съм лукова глава, бе. И как беше? Това при другарите е така, да знаеш. Трифоне, ако зора ти стига сал до ета с картина и те с парите стигат, може направо да се магръмните. Ма аз знам, че ти си роден за нещо много по-голямо. И зато и ти помагам заедно да вървим по големия път. Зато и ти помагам. Ма за да сме заедно, трябва да сме равни. Аз трябва да имам равни права, също като Стамат и Ламбри. Кой же е командира? Ти. И ти же ми помагаш. Може. Ще направим много с тебе. Валео, абе, ти знаеш ли я Лила от Вранковци, бе? Писал съм чувал за нея, била много бясна. Не е бясна, много си убава. Е? Аз я видов и не узнаеш. Адио, верно ли е? А я кажи, кажи как е. Ем, как е? Кът с козата, ама... по-убо. Ама, Ильо, ти си вече мъж, бе! А, Валео, сал за нея мисла, бе. Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия филм, който става все по-цветен, защото живота на хората ставаше все по-шарен. Или поне физиономиите им, откакто началника на тайната полиция Гошев стана директор на мястото на полковник Чулаков, който министърът пенсионира по настояване от Германия. Килиите на дирекцията бяха препълнени, но след италианската афера се намери място за Рашо Мирон и Спиро. Тук бе и Мъндио, който генерал Балянов прати със специални задачи, но за сега ще ви ги спестя. По-важното, че затвора, освен за лежане, е най-доброто място за запознанства. Как точно Прашо и другите попаднаха тук и ще успеят ли да излязат, ще е тема на днешния ни разказ. Добър ден. Добър ден. Бъркам ли или си Мънди от кой си ика? А ти да си Янчо, бе? Мъндио! Янчо! Мъндио! Мъндио! Ама, ти не си ли в Русия? Е, не съм. Казаха, че си в Москва. А, зарата бях, дилгерствах. Мамка и фашистка гадна долна мръсна. Прашо имаше за какво да си ядосва. От бая време не си дохождал кой си. Аз бях тръгнал, ама се объркаха нещата. И Мъндио разказа на Янчо как е пътувал без билет в трена, та затова е тук. А ти как си? Що си тук? Страха се. Тяло ти облада нещо за овцете. Куралиците! И Янчо пък се опита да обясни, че е с прогресивни уклони и просто са го разкрили. Но за какво му бяха тези позиви, не уточни. Това е Янчо от нашото село. Янчо. Прашо, вестникар. Мамка им фашистка гадна мръсна. Мамка им фашистка гадна мръсна. А какво точно се случи с Прашо, ще разберете по-късно. И така, Янчо, без да знае, срещайки своя селски Мъндио, вече изпълняваше плана на Гошев, който беше наясно, че овчар от село няма да познава никого в града и по-лесно ще се сприятели с някой от килиите. И именно така, преди половин година, Янчо попадна в редиците на нелегалната съпротива. Но да се пренесе в настоящия момент. Свободно. Сядай. Как се именуваш? Петър. Георги. Стояне,
Имаш ли образование? Нише. Имаш. Семейен статус? Имаш. Женен ли си? Не, свободен. Свободен беше до днес. Да, днеска ме фанаха. И кога да те фанат? И вчера. За какво да те фанат? Път не знам. Как не знаеш? Аз то портфел го намерих на тротоара. Ти си го намерил, ама ти си обвинен в джевчийство. Аз го намерих на... Къде го намери? Е, до съдебна палата, на спирка. А на трамвай возил ли си се вчера? Не, аз на трамвай се не возим, защото ми става лошо. На кой трамвай се не возиш? На Петица. На Петица трамвай се не возиш. Отколко до колко часа вчера не се вози на трамвай Петица? От 8, 8.30. А откъде знаеш, че вчера в трамвай Петица от 8 до 8.30 е откраднат този портофел? Аз го намерих. Ами ти си намерил портофела на главния прокурор, бе. Е, аз го знаех, че на прокурорът не беше го намирам. Но много си загазил. Много. Аз съм бедно момче. Какво бедно момче, бе? Той часовник, цел ресторант може да отвориш. А той часовник е на чича ми, дето умре преди 3 години и ми е подарък. От чича ти? А кога ти го подари? Миналата година. Значи, подари ти го миналата година, след като умре. 2 години след като умрел. Ето, кога беше жив, му трябваше. А, явиш Гошев дали е тук. Слушай. Сега, как беше? Стоян. Стоян или Стефан? Стефан. Стефане, отиваш Кауша или съдействаш на държавата? Аз в Кауша, то ще правим? Точно така. Хлебарова, да ни направиш една фотография на фона на Негово Величество с този доблестен гражданин. Ела тук, служи капата. Сега. Благодарение на този наш сътрудник, голяма част от криминалния контингент в страната бе заловен. Благодарение на този доносник. Ето така ще пише утре във вестниците, ако ти не съдействаш на държавата. Разбрали ме? Айде, заминаваме. Часовникът е много точен. Дано и ти да си като него. Е, сега си свободен за винаги. Слушай. Лебарова, как мислите? Добре ли се получи? Не, не, не. Не. Джагов, можеш ли да повториш това, което ми каза? Сведенията са, че руските шпиони са напуснали страната. Така. С изпълнена мисия. Така. Значи правилно съм чул. Да, е вярно, господин началник. Джагов, ти разбираш какво ми казваш? Да, е вярно. Я седи тук. Седи тук! Значи ти седиш тук и ми казваш: Гошев, ти си гъс. Гошев, ти си некадърник. Гошев, ти не можеш да опазиш родината си от трима руски шпиони, а си мислиш, че можеш да я спасиш от комунизма. Това ли ми казваш ти? Съвсем не, господин началник. Гошев, за чеп за зене не ставаш. Това ли ми казваш ти? Очи тук сте, котко. Това ли ми казваш ти, идиот? Това ли ми казваш? Я повтори! Айде, повтарай! Това ли ми казваш? Говедо! Господин началник! Господин началник! Излизай веднага. Махай се. Кажеш така добре? Идеално. Сипи го тук. Кралео? Да. Знаеш ли какво чувства човек, когато лети? Да, не знам. Ако не махнеш тази цигара, след малко всички ще разберем.
Надявам се, не сте забравили защо дойдоха в града Светла, Вихър, Кралю и Марко. Слагаме и от това. Те вече бяха изготвили списък на всички участвали или издали заповед за клането на техните другари в пещерата. Време беше за действие. Господин началник! Господин началник! Поздравления за добре свършената работа, господин Чулаков. Благодаря, стараем се. Вие трябва да растете нагоре, чака ви голямо повишение. Това не е важно. Служим на родината и на негово величество. Избихте толкова млади хора, които просто искаха по-добър живот. Стараем се. Вие убихте семейството ми, Чулаков. Дъщеря ми нямаше годинка, жена ми почти момиче. Аба, моля ви се. За другарите, за семейството ми. Аба, моля ви се. За всички невинни другари. Аз не отговарям за това. И награждаваме със смърт. Моля ви се, имам жена и деца. Недейте. Спрете, моля ви се. Стреляй, Марко. Спрете. Помов. Стреляй, Марко. Марко, стреляй. Недейте. Марко, стреляй. Пристрелете, моля ви се. Стреляй, Марко. Спрете. Спрете, моля ви се. Кошев не обичаше Чулаков, но повече мразеше онези, които посегнаха на живота му. Заповяда всички на работа, и събота, и неделя, без отпуски. При най-малкото съмнение за съпричастност към подривна дейност, за подозрения да се разстрелва на място. В квартирата на Прашо и нелегалните бяха в подем. На нас от Русия са ни пратили тези пари. Има още пари от членския внос, около една трета. И то как ще стане? Ние имаме половината пари, от дет ни трябват. Сега. На съвистта организация ще бъдат тези 100 200. Точно така. А с останалите пари ще захраним нуждите на някои от по-големите градове. Така да е, другарите трябва да ни разберат. Абе, те другарите ще ни разберат, ама тия до вечера със сигурност няма да ни разберат. Ще им дадеш половината, а другата половина ще им дадем, когато дойдат пари от Москва. Ти сигурен ли си, че тези са добри специалисти? Най-добрите. Едни от най-добрите. Само, че искат да им се плати. Другаре, исках, нали ти обясни. Когато дойдат парите от Москва, ще им платиш. Абе, те от Москва се пращат и все не стигат. Война е. Всичко е скъпо. Добре, де. Все пак някакъв отчет за разходите няма ли да видим? Конспирация. Отчета за разходите не съм го виждал даже и аз. Отчет имам. Може да го видиш. Но ако ви заловят, цялата организация. Другари, с оглед секретността на нашата среща, налага се да се слеем с обстановката. Запалете си свещите.
Сучук тук. Салам там. Добре, седнете. Конспиративна ураза, другари Георгиев. Другари! Ура! Другари, другари Георгиев, упомощи мен да ви запозная с плана за общи действия. Вие го чухте на живо директно от Москва. Всяка негова дума е подкрепена от нашите другари и братя от Москва. И имаме конкретни задачи за изпълнение. Тази вечер обявявам началото на подготовка за въоръжено въстание, което трябва да прерасне във въоръжена революция. С малки изключения, тук сме се събрали ръководителите на партията от цялата страна. България е разделена на няколко въстаннически зони. Подготовката има три етапа. Първи етап – привличане на нови членове в нашата нелегална организация и изграждане на комуникация между всички зони. Втори етап – въоръжаване и обучение на личния състав и изграждане на бази в Балкана за водене на съпротивителни боеве. Трети етап, другари, засилване на натиска с саботажни средства и подривни дейности по всички градове и села. В Балкана трябва да се въоръжат нашите хора с оръжие много по-мощно от това на войската и да се изградят бази, землянки и тайни складове за оръжията. Формират се групи от по 4 люде. Двама мъже и две жени. По двойки. Това са ударни ядра, бойни групи. Те ще изпълняват задачи, възложени им пряко от ръководството. Акции на саботаж по градове и изпълнение на смъртни присъди над враговете на народа. Ама това не е за всеки ден. Не може току така. Да, така е. Зато и сме поканили специалисти. Едни от най-добрите. Къде сте, бе, юнаци? Ке се пачаме за работа или ке се подпичкуваме? Е, това са нашите люди. Треба сърце и пиштол. Че ви направим лавови. На фашистите, че им кинете гърлата с зъби и с нокти. Така е! Другари, сега в пълна секретност. Един по един, не на група. Тръгвате и се излизате. Допълнителни указания ще получите по куриер. Ура, другари! Ура! Довиждане, другари! Довиждане, другари! Довиждане, другари! Довиждане, другари! Довиждане, другари! Довиждане, другари! Довиждане, другари. Живее партията, другари. Довиждане, другари. Довиждане, другари. Довиждане, другари. Какво ще правим с Гошев? Гошев? Да. Гошев трябва да бъде ликвидиран немедлено. Ясно. Thank you.
Гошев не бързаше да арестува с нощните контурджийчета. Имаше човек отвътре, дори няколко, и знаеше всичко за тях. Тези са безобидни. Той искаше светлия вихър крали Марко. Но за сега удряше на камък. Господин началник, дойдох да ви кажа лично, че в качеството си на български офицер се срамувам от всички ваши действия, към които бях привлечен, изпълнявайки офицерския си дълг. Съди, полковник. Казах каквото имам да казвам. Съди, да съди. Не си чул аз какво имам да кажа. Ти се срамуваш, че си убил човек. 2, 3, 100, 1000 Не. Ти се изправя срещу напаст, която е много по-страшна от всичко, което знаеш. Вашите битки не са мои битки. И аз се срамувам от участието си в тях. Аз не водя битки, полковник. Аз водя война. Ти знаеш къде живееш изобщо? Знаеш ли какво се случва? Къде живееш? Капитализъм, фашизъм, сега идва комунизъм. Я се повдигни малко на пръсти и погледните, са едно и също. Като три сестрички са. Вяра, надежда и любов. И знаеш ли коя е майка им София? Парата. Тя никога не ме е интересувала. Затова печеля битките, но ще загубя войната. Истинският победител са парите. А къде са отечеството? Царят? Какво вижда Бог? Няма отечество, няма цар, няма Бог. Новата религия са парите. Царът е пътник. Ще отиде там, откъдето е дошъл. Имаме капитализъм, фашизъм, те раждат комунизъм. След това ще бъде обратното. Трима с моста си измислят фашизма за по-добър живот и го втълпяват на сгънта като тяхна идея. Срещу трима с бради, които измислят комунизма за още по-добър живот и правят същото. Но тия са много по-страшни. Ти знаеш ли къде са им бръкнали кондуржиите? Ти, идиоти, няма кой да ги спре. Преди месец разстрелва ми извърк, не човек. Изнасилва деца, кормил жени, клал мъже, танцува върху главите им. Когато го изправихме на стената, насра се. Плачеше като нарита на Ороспия и молеше за милост. Молеше! А тия? Режеш им месото, сипваш им сол в раните, скърса с зъби и те плюе. Изправиш го до стената, дигаш цевта, а той... Москва! Москва! Може би... искат по-добър живот? Дойде ли на моя? Ти не искаш ли по-добър живот? Аз не искам ли по-добър живот? Кой не иска? Всички искаме. Те това използват, това им е силата. Парите. Знам ги добре. Бил съм с тях. Хранил съм се с отровата, която пръскат. И знам, че няма сила, която да ги спре. Полковник, или те, или ние. Те са вече тук. И ако дойдат на власт, ти ще си един от първите. А сега ходи да се срамуваш. През седмицата почти не напуска поделението. Сълта и неделя с семейството си, освен ако не ни дигнат на учение. Всеки ден ходи да обядва в ресторанта до гарата. Няма го около един час. А посещава ли не това ресторант? Е, до гарата е. Това е скъп ресторант, няма много хора. Те нека там ще си получи заслуженото. Трябва да го проучим този ресторант. Крали Марко утре на разузнаване. Абе, той полковник Димитров не е лош човек. Така де?
Разрешете, господин полковник, свободно ли? Момче, донеси 4 ръки. С кого имам честа? За какво говорите? Вие нямате чест, полковник. Какво си позволяваш, капитан? Храните ли си с апетит, полковник? Спите ли спокойно? Огън! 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 След касапницата в пещерата, като се прибрахте, целунахте ли децата си, полковник? Върви в къщите и стресневаш, свиня! Сядай долу! Сядай, казах. Сядай веднага долу. Седни, казах! Здраве желаем, полковник. Разрешете да останем, полковник. Сега ще разберете нещо ново, полковник. Какво е да ви застрелят невъоръжен? Ето ви ръкейките. Нещо друго ще желаете ли? Нещо друго, господа, ще желаете ли? В името на народа, за безчинствата, зверствата и гибелта на другарите, сте осъден на смърт. Нямам ли право на последна воля? Не и в този живот, полковник. Служих на отечеството си. Днес беше срещата за парите от Москва, с които да се плати на специалистите. След като Борис вземеше чантата, щяха да се съберат в квартирата на един от най-проверените другари. Той живееше там със своята другарка. Беше дошъл от село преди година, но вече бе минал през килиите на полицията. Можем да кажем, че при този човек 5-6 нямаше. Здравейте, другари. Добър ден, другарио. Добър ден. Борис, още ли го няма? Сам съм, други няма. Чакате ли някого? Не. Дълго време ли ще отпочивате на тази скамейка? Това си е лично моя дело. Вас кой ви брига? Щото аз имам една среща тука. Ама... Айде да сме живи. Ти ли си Васко? Аз съм. Нещата са тук.
Трябва да се действа бързо. Че аз съм готов за действие. От централата заръчаха до 2 на още акта да се случи. Поздрави на другарите, успех! Георги, кова е тази чонта? Твоя ли? На чича ми, доктора. Братовчетка ми заръча да я отнеса, че има пациенти. Ти колко чичов си имаш, бе? Голяма рода сме старши. Ай. Аз съм Васко. Пръстак. Поради кратка парола, ти ли си Васко, аз съм, много пари на партията преминаха в непознати ръце. Има ли някакво движение на човека от Сливен? Дойде с нощи към 7 вечерта. Предадох му 10 000 и за ръките, които ми заръчахте. Добър ден, госпожо Мария. Исках, няма нужда да се преструваш. Знам, че за теб съм другарката Мария. Или не ме чувствуваш чак толкова сблизка? Не. Остави ни малко, че ни е спешен разговор. Георги те търси. Речи му, че имам среща да мине после обеда. Речи си му ти, госпожо, ще ми вика. Георги, мини по-подир, че наше е важен, има среща. Кой е този Георги? Приятел ми от дете. Познавам го с нас. Не знаеш, че трябва много да се внимава. Полицията използва всички, до които се докопа. Няма и вера на никого. Той е най-малко ще работа с полицията. И той като нас пролетарият. Сега дете малко търси мекото на хлеба, ама ще узрее. Още не съм му разказвал за делото, но го подгрявам. Не го прибирай, може да не потреба. На явката не се яви никой. Какво? Ти навреме ли биде там? Даже подръник на човек да свръзка нямаше, може да е станал провал. А, така. Сега аз как ще се обадя на... Догаро исках. Ние нямаме никакви пари да платим на специалистите. А това е най-малкият ни кахър. Ти да не обърка паролата. Е толкова стъпли мязан. Въпрос. Ти ли си Васко? Отговор. Аз съм. И слабоумен би го запомнил. Трябва да измисляме по-къси пароли. Кога трябва да се плати на специалистите? Почти веднага. Среща с Москва е след няколко дни. Стене! Стене, тук ли си, бе? Това е Георги, мой приятел. Иди го виж, той иска. И веднага да се измита, ясно? Да, по-добре е така. Познавам го, няма да ми ряса. На срещата никой ли не дойде? На мястото имаше един трендафор. Щях да му разтела маслото, ама наоколо шетше един джандар и... Как си намерил толкова пари, бе? А, деда се е повече. Ако ги търси някой. Намери ги, бе, честна дума. Колко са? Около 130 хиляди. Ами лъжи, пак си крал. Много си загасил, да знаеш. Абе, голяма работа сте вие, пролетарите. Като чуете, че някой има пари, веднага правите айдук или крадец. Але малко по-уважение. Честно съм си ги намерил, мои са си. Ти ми свърши работа. А пък аз и за тебе ще видя какво мога да направя. Давай, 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 давай. По-напред, по-напред трябва да говоря с другарите. Айде, давай. Айде. Благодаря ви, госпожо Драго Мария. А, той вече е друго. Аз знам за какво се събирате и аз съм с вас. Дори се вълнувам от вашето посещение. Много любезен домакин, няма що да си остави гостите.
Казал съм ти, че като има хора без да те повикам, няма да дохождаш. Ти каза, че ще я оправиш керамидите, ама... Другари, трябва да променим мястото на нашите срещи. Така излагаме живота на другарката на опасност. Тя няма да ни предаде никуда. Стоянчо, штудираше той човек? Ами... Той беше дошъл да купи мотор. Такова, нали... Защото аз бях му казал, дето има мавер, дето има мотор, защото, нали... Каза си на някой непознат за мотора, с който вършим акциите. А така... Да не го гледаме така. А да го гледаме как? Ами, по-така. Как така? Ами, ей така. Що така? Защото може да осигурим парите за специалисти. Георги разполага с голяма сума пари. Може да му продадем мотора и да му искаме пари назаем, докато от партията осигурят нова сума. Другаря исках изпита Бог. Той, лихваря, трябваше да взима пари назаем. Не можеше да кажем, че му бе лесно, но можем да кажем, че Мъндю вече има мотор. А в това време двамата специалисти в тайната си барлога се самоусъвършенстваха по специалността. На леки ви зацър на майките! Кой сте вие? Другарите ни изпращат. Кажи паролата. Той я знае. Кажи паролата. Парола... Нема, има пари. Кай се парите? Е? Върши ми работа с вас, памци. Довиждане, другари. Другари? Додека има пари, все кога ще бидаме другари. Айде сега бегайте да смените гачи. Айде. Айде. Айде, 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 айде. Айде се частиме малко, а? Айде, влезе ти първ. Не, бе, не, лего е ти. Защо аз? Е, не. Влез ти първ, айде поблизо. Ами, не имаш доверба. Да влеземе заедно. Айде да влеземе. Айде. А!
крайната квартира, касиер исках, ръководителя Александров и завеждащия военния отдел Профиров не се чувстваха добре. Не само, че нямаха пари за специалисти, а вече нямаха и специалисти. Освен това дължаха и още толкова и изобщо нещо в подготовката на въоръженото въстание яко куцаше. Така, това. Слагаме и от това. Слагаме и вода. Колкото застане на каша. Много е важно да не го бъркате с метален предмет. После върху ластика го поставяме на равни количества пак. Ето. След полунощ, Чърчил не е канил Турция да влезе във войната. А това? На мен ми е много премежено. Декларацията на господин Чърчил за посещението му в Турция. Е, вижте, това го виждам, защото е с големи букви. Политическите и военни разговори между Турция и Англия. Ето, това Чърчил, голема гача го изкарват. И защо? Защото е против фашистите. Ама не е той гад. Слуга на фашистите, той ще е следващия. Той е трябва да си получи заслуженото. А къде ще го намерим? В редакцията на Вестника, естествено. На Вестник Заря ще устроим една малка заря. Истински взрив от клиенти имаше в хотел Централ. Отново нямаше свободни места, а мадам Фана пореше вълните на хотелиерския океан като грациел на фрегата. Точно обратното бе в хотел Балкан. След като излезе от затвора, Мирон Люцеров с носталгия си спомнеше за тясната килия, пренаселена с хора. Ех, Фана... Само да те фана, ще ти скъсам в устара. В хотела не беше стъпвал гост от месеци, а неговите обитатели отдавна бяха спрели да си говорят.
Претираш. Не е моя работа, се бъркам, но некога ще мишката мога да спаси лъва. Имам челяк, дет мога да направи брошурите. Кой? Не е важно кой. На нас брошурите не трябва. Ще станат два пъти по-евтини от нафани. Ще спестим от хартия. Сега кажи какво да пише в тях. Дай пари ти ги имаш. Същото, каквото пише в брошурата на Фана, но да се разумява, че тук е по-добре от Централ. Рашо, конспирацията не позволява използването на имена. Какво беше толкова спешно, че ме търсиш? Люна вече разправял кръчмата, че имате нелегална печатница. Каква печатница? Нелегална печатница. С другарите сте правили разни брошури, позиви. Не съм казвал такива работи. Каза. Каза подробно всичко. Как печатате позивите? Какви брошури правите, къде ги лепите с другарите, изреди ги по имена, как сте бягали с един мотоциклет от полицията. Не помниш ли? Ми, не помня. Не помниш, защото се напи. Ако искаш аз да не помня, ще ми направиш една услуга. Виж сега. Вземе тези брошури и ми искам да ми напечаташ във вашата печатница същи тези брошури като хотел Централ. Само че да пише, че хотел Балкан е още по-лого. Хорошо, това вече не е идеология. Това си е чиста търговийка. Добре, бе, ето. Имай пари. Хорошо, пръскаме се в различни посоки. Як? Брошурите. С парите дед ги даде, с нощи цяла нощ с другарите печатахме брошури. Ако знаеш как ме боли главата. Не ги отваряй, още са топли, ще те види някой. Пръскаме се в различни посоки. Здраво. Хорошо, сега като другари, мога ли да те замоля за 20 лева до заплата? О, завалейката. Нямам бе праше. И на мен при някой ден ми откраднаха портфела целия. Мамка им фашистка гадна мръд. Ярашо, дай брошурите. Я да видим какво си направим. Я дай да видим. Хотел Балкан. Най-обявят хотел в града. Още по-обав от хотел Централ. Браво. Смърт на фашизма. Откажете се да служите на разбойника Хитлер. Фашизма. Рашо! Идиот такъв! Мирон предвидливо скри брошурите, но нямаш откъде да знае, че прогресивни студенти прилежно бяха заляли с тях целия град. Господин Чоник, вижте на какво се натъкнах. Хотел Балкан, най-обявят хотел града, още по-обав от хотел Централ. Смърт на фашизма, свободата. Лошев! Слушай го, Слънчев! Идай! Слушай!
после ще си обясним. Хайде, хайде. Мироне? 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 А? Къде беше ги видиш? А? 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 Кой беше? Кой беше? Кой? А? Кой? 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 А? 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 Кой? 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 А? В хотела си върлиш на Перен? Тук се снимаш, а? А, същото! А? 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 Айде. След лека беседа, Рашо искрено разказа за Прашо на полицията. Но да се залови Прашо, не мислете, че е лесна работа. И нека се пренесем в Балкана, където ободрената от парите на партията походка на Трифон привличаше все повече хора в отряда. Партизаните около Илю, Валю, Трифон и Стамат ставаха все повече и повече. Все повече ставаха и полицаите, дишащи тънкия слой дим, който сприта на Прашо оставяше. След като вербува свои шпиони по всички градски организации, Гошев реши, че е време да напълни и Балкана. Често чуваше за подвизите на Трифон по селата, но те като че ли касаеха повече криминалния отдел, а не политическа полиция. От битката при пещерата му бяха останали двама партизани. За големия беше сигурен, че не става, но беше длъжен да го пробва, дет се вика. Ако се спасиш, отиваш в ресторанта, оттамта на светне. Казваш на сервитьора, патица по-пекински. Това е паролата. Те ще изведат в гората. Ще се спасим. Ще се спасим, не бой се. Господин началник. Честито ми ще връща се Балкана. Ама, как така? Всеки месец при теб ще идва човек на оговореното място и ще ми докладваш. Ама аз не мога така. Искаш да разкажеш на всички какво направи на хода на пещерата? Провода! Кажи провода! Събрах я. Провода! Провода! Стой! Парола! Забравих я пак. А Мишо, ти ли си? Аз съм, бе, аз съм. Забравих я. Извинявай. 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 Ама имаш много обаст сестра Оплевен. Да няма мама, берите ма на си. Доволен си и води го да си обича дрех. А чистито се, че... От
отряда на Трифон се разрастваше ежечасно. Всеки беше добре дошъл. Особено ако си стар другар като Мишо или като си плащаш редовно членския внос, че си в отряда. Много е важно всички вие да знаете за какво се борим. За какво рискуваме живота си, за какво рискуваме живота на нашите семейства. Ние, другари, се борим, за да построим един нов свят, един нов строй. Ние, другари, трябва да изтрием от лицето на нашата мила родина всички империалисти, всички капиталисти и фашистите. И тогава, другари, цялото богатство на всички тези богаташи ще дойде при нас. Ние ще бъдем богати. Всички. Заедно. Поравно. Всеки един ще има. Тогава ще построим този свят, този строй, за който се борим. Всички ние ще бъдем едно цяло. Това е като комуна. Комуна ще рече комунизъм. Стамате. Давай. Комунизъм. Този строй. Ние ще го изстрадаме, но ще бъдем щастливи. Ура, другари! Ура! Бабу, бабу! Комшо! Какво? Аман за ман! Моля те, спасявай ме живота! Чакай! Какво става? Какво случва? Спокойно, измислил съм го. Само на теб разчитам. Идвай, комшо! Помогни ми! Ой, комшо! Моля те! Чакай, бе, човек! Абе, о, комшо! О! Комшо, влизай, спокойно, измислил съм го. И он ги е съблича и се лягай в леглото. Лягайте бързо, моля ви. Какво става, прашо? Лягайте. Обясни. Лягайте, спокойно, измислил съм го. Лягайте бързо. Що бе, праше? Какво става? Гоним полиция. Спокойно, комшо, измислил съм го. Като дойдат и видят, че не съм в леглото аз, ще помислят, че са се объркали. Спокойно, комшо. Измислил съм го, само на тебе разчитам. Ти си ми живота, спасението. Няма ги тия гадове. Благодаря ти, комшо. Ама как добре го измислихме. Става там горе. Абсолютно нищо. Ама нали не правите нищо? Абсолютно нищо. За по-достоверно бе, комшо. Комшо, нали сме приятели? Нали сме приятели? Илонке, какво правиш, ма? Да не стане някаква азбела? Абе, ти все такви си ги виждаш. И себе подозираш неща, тет. Ама въобще не са тъй. Горе в дурета са! Ти бъде покрите изхода! Комшо, какво прави там по-леко, бе? Спасявам ти живота! Ааа!
Ама какво прави да бе? Спасявам ти живота. Стой, мамаре! Полиция! Горе ръцете! Ех, че хубаво си го бяхме измислили. Що съм толкова сподозрителен и аз? Комшо, винаги можеш да разчиташ на мен. Ти кой? Айде тръгвай. Айде тръгвай. Комшо, айде тръгвай ти. Айде тръгвай! Комшо, айде тръгвай! Тръгвай, айде тръгвай! Тръгвам, Комшо, тръгвам. Сам да се дългаще. Комшо, айде бе! Що се бави този човек? Кво пише тук, бе? Всичко знам. Всичко ще кажа. Ми дай ли казвай де. Мамка ви, фашистка, бърна долна ви! Докато настоящите партизани търсеха какво още е тяхно по селата, Вихър най-после откри човека, отворил незаздравяваща рана в сърцето му. Вихър дълго време жадуваше за мъст. Странно защо в момента не изпитваше нищо. Пред Трифон вече нямаше предизвикателства. Каквото кажеше, всички го изпълняваха безпрекословно. Но пред светлия вихър крали Марко предстоеше огромно предизвикателство. Отдавна планираха гибелта на Гошев и сега моментът беше наближил. Значи... Колата се движи в тази посока. Светла и Кралю идват от тук и пресичат улицата. Светла се прави, че се закачва токчето на паважа. И Кралю, ти ушки ми помагаш и спираш колата. А спре ли колата? Ние с Марко атакуваме от двете страни. От тук и от тук. Вие откривате огън фронтал. Светла, Вихър, Кралю и Марко имаха повод да празнуват. Бяха изчистили света от едно нищожество. Много късно разбраха, че тази нощ в колата е бил Балачев.
Надявам се някога да имам възможност да ви разкажа какво още се случи в Балкана и как точно Гошев залови светлия вихър крали Марко. Но сега това беше вече факт. Отряда на Трифон вече се бе превърнал в армия, за която Балкана беше тесен и се отправи към града. А и от Москва пращаха сигнали, че войната е към края си и Орлин му беше обещал разни неща. Та затова Трифон поведе четата по стръмното надолу. И знам, че звучи невероятно, но дойде големия ден. Всички политически затворници, а и не само, бяха освободени от тъмните килии. Свободата дойде. Хайде, свободи сте. Хайде! Дай, дай, дай! Хайде, газете, бе! Свободни ли сме? Свободни се! Дай, другаре! Ама свободни, а? Хайде, хайде! Хайде, другаре! Свободни сме! Свободата дойде! Ето го, бе! Кое е? Кое е, Трифоне? Той го е взел. Найде ли го, бе? Естой ще го наръчкам в гръкля. А аз ако го фана, ще го вкараме и тук вътре, ще го окача на кеси и знаеш какво ще прави? Ще кука, е така, лап кук, лап кук, до днес стане време за ядене. Килия никой да не излиза. Сама, бързо тука! Бързо! От тази килия никой да не излиза. Аз ли съм? Ясно. Хайде, хайде. Отключихте ли цялата сган от кълшеве? Да, освободихте другарите. А Гошев? Няма го, изпарил се. Ще го намерим, няма де да иди. Уйба! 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 А да ме кутам, а? О? Айде. Трифоне.
Горе в една от килиите открих вихър. Кой? Кой? Вихър. Но и перекинде. Осъждача на смърт ли, бе? Трифоне, дай ми ай тайче кика, сал за малко. Коя килия е? Иде, бе. Стой. Ще го остане да изгни. Позже го мисля. Три. Добре. Бъркаш, да знаеш. Той един от розово, бе. Знаеш какъв обав човек беше. И жена му голяма разпоредена. Какво я знаеш? А? Че как да не я помня, бе? Нали от дурдисък в обора, бе, дурдето беше кръвата, бе! Даже се държеше за ведрото, бе! Трябва да назначим началник на полицията да поддържа постоянна връзка с Министерството на войната. Не. За тебе има много по-важен пост. Трифоне, откакто си с мене, някога подвел ли съм? Някой друг. Ми тога с кой е? А? Вестамат да го назначим за началник на полицията. И аз не искам полиция. И аз съм чин до тебе, Трифоне. Другари, ще ме прощавате, обаче някой си е опущил пиштова у ета мънкана. Бах, мамо. Оли! Де го намери, бе? У коридора. Чешманик. Ела тука. Как те викат тебе? Янчо. Янчо Овчаров от село Койсейка. Ама другарите ми викат Стоянчо. И що? Щото рекоха, ако имало още 100 такива като мене, революцията отдавна да е победила. Ало, централата ли? Директора на полицията се обажда. Да ме свържете с Министерството на войната. Ако обичате. По-бързо. След мен, другари. Гражданката Ванка Стефаначка Карамучкова. Поради първо експлоатация на човешки труд и по-конкретно женски. Второ, поради проява на частно-собственически капиталистически интереси. И трето, поради доказано сътрудничество с нашият заклет враг, германските фашисти. Арестуваме. Зверя! Отведете я. Не ме докосвайте, селяни такива! Браво, другари Зверя. Служа на народа, другари Орлин. Другари? Другари? Крепостта Централ падна! Падна, другари! Победихме! Ура, другари! Thank you.
Момичета, вече сте свободни. От днес всичко е общо. Айде. Другари Орлин. Да. Нали всичко общо? Разбра. Ти утре. Айде, другарки. Пред мен. Сега, когато светлото бъдеще предстои, ще ви върна за малко към подчерненото минало. Няколко дена след зловещото клане в пещерата, Лазар се прости с другарите си. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети твоето име, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство, както на небето, така и на земята. Тук съм. Ще те спася. Аз не се страхувам. Ама бързо знам къде ще се скри. Бог е моя баща. Ако той е решил, че ме спаси. Не разбираш ли, моля те. Ще ме убият. Ти върви, Лазаре. Моето място е друго. Бог ще те спаси само ако ти поискаш. Мила! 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 Защо? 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 Тя беше твоя. 40 дена Лазар спа на гроба на Мила. Бог не съществува. Добре де, кой е направил тогава дърветата, рибите? Вече как кой? Сами? Че нашите деца кой ги прави? Нали сами си ги прави? Ние си мислим за нас и за близките ни, но Господ мисли за всичко. Знаеш ли, веднъж аз си бях на село и съм се излегнал под една сенка на дървото. И нещо сякаш ми рече да ида до реката, до големия вир. Ма нито вода ми се пиеше, нито исках да се къпя. Отивам на вира, на реката и гледам цяла Сурия се насъбрали. Пляскат, скачат, пръскат се. И не вижда, че един из них, по-възрастен, застанал така отстрани, обаче не знае, че там вира става по-дълбок. И както седеше изведнъж като падна долу и потънай вътре във водата. Аз веднага изрипих, скочих и го хванах за шията, измъкнах го на брега. То ни жив, ни умрел. Аз без много да стоя там и да гледам, си тръгнах по пътя. Нито той ме виде, нито те ме видях. И седнах под един орех на пътя. И по едно време гледам Сурията, идват, майтапят го, а той им разказва. Давим се и потъвам вътре във водата. И се молим. Молим ти се, Господи! Моля те, Свети Димитре, спаси ме! И изведнъж Свети Димитър скокна вътре и с яките си мишници ми издърпа на брега. Ония се смеят и аз се смея. Виждаш ли, е от такви с неща, хората си мислят, че има Господ, има свети и бабини деветини. Няма Бог, няма Господ. Що, Господ ли го спаси? Свети Димитри или аз? Е, добре де. Ама тебе кой те накара да идеш? Нало рече, дето нещо ти е рекло, да идеш на вира. Е, нещо. Една сутрин Лазар пак чу музика в главата си.
Но тя не идваше отвътре. Ужас отдавна не изпитва с кова сърцето му. Усещаше наблизо човешко присъствие и това го плашеше. Зад делото на социализма и за щастието на нашата родина. Бъдете готови! Винаги готови! Ето по тези пътеки са вървели нашите партизани. Нашите другари, нашите герои. Виждате ли колко трудно им е било? А защо на тези двамата не им се виждат лицата? Това са Вихер и Светла. Те са предатели. Те са предали своите другари на полицията и затова в пещерата са загинали много партизани. Това е ведро, от което са пиели вода нашите партизани. Те са изминавали много километри до реката, за да напълнят вода и да се върнат при своите другари в отряда. Вие сега имате чаши, имате чешма, можете да пиете спокойна вода. Това е благодарение на нашата партия. Но тогава виждате колко е тежко и колко трудно им е било на нашите партизани да пият от тук вода. Хайде тръгваме, да не закъснеем. Хайде, деца. Хайде, Панчо. Когато порасна, ще стана като другаря Хараламбри. Браво, моето момче. Идват! И така, скъпи приятели! За сега ще спра с моя разказ и ще ви оставя сами да продължите. Силно се надявам да ви е била интересна тази история, която аз знам от моите пра-пра-прадеди. Бях щастлив да ви я разкажа и имам голяма надежда, че ще се срещнем пак и ще ви я продължа. За това как другаря Ламбри стана военно аташе в Швейцария, а другаря Стамат главен прокурор. Дали другаря Илю е добър министър на пощите и гарите? Как се справя с сложните задачи председателя на БАН, другаря Прашо? Защо народната представителка Ангелина е активен борец против фашизма, а Хортензия вече е харизанка и е министър на културната просветност? Какво мисли за членството си в политбюро председателя на градския комитет на партията другаря Янчо? Защо Александров е слязал от трибуната и прогледнал ли е вече? Каква е нормата на мадам Фана като такачка в завод 8 март? И как Спахийски в трудовия лагер беше награден да присъства на днешния тържествен ден? И още много други истории ще се радвам да мога да ви ги разкажа някой ден, които ако не са истина, не са и лъжа. Другари, преди да открия този тържествен за всички нас ден, искам да приветстваме с мощно българско ура официалният представител на братската съветска Русия, военният аташе генерал Балянов. Ура! Ура! Другарки и другари,
в този тържествен за нас ден, давам думата на нашия пръв ръководител, другарят Трифон! Ура! Другарки и другари, събрали сме се днес тук, за да почетем паметта на тези, които загинаха, за да живеем по-добре ние. И ние живеем по-добре. Ние имаме всичко. Ние разпределяме благата. Затова вие трябва да работите, за да съхраните онова, което ни завеща тяхната саможертва. Официално откривам паметника, посветен на героите, паднали жертва в битката при пещерата. Знаеш ли го това? Никога не съм го виждал. Майката.